Сега искам да дам думата на Юлиан Джекърски, председател на Сдружение Професионален форум на образованието. Скъпи приятели, добре дошли в това място на младежта. Много се радвам, че тук ще се срещнете с наистина добрите практики, с примери за доброволчество, за добротворчество. И на мене ми се иска да кажа само няколко думи, че доброволчеството, което самата дума е добра воля, всъщност е да правиш добро и да бъдеш свободен в това. Това е не само отношение към нуждаещите се, към нуждаещата се природа, към нуждаещия се човек, към бездомното животно, а това е и път към себе си. Когато ние правиме добро на другите, ние всъщност помагаме и спасяваме не само другия, ние помагаме и спасяваме себе си, ние развиваме себе си като личности с достоинство, с свобода и с любов, с доброта. Затова много се радвам, че сега ще имаме възможност да направим не само презентации, но и лични контакти. И искам да ви насърча тези хора, които ви впечатляват, потърсете ги. Ако сега не успеете да говорите с тях, просто и лесно е, в интернет, слава Богу, имате контакт към всеки един. И това са хора, които ще откликнат, те ще дойдат във вашето училище, те ще се срещнат с вас лично, защото за нас не е важна институцията, а важен е всеки един от вас като личност, който е заинтересован и който разбира, че да правиш добро е добро и за твоето собствено развитие. Че това е пътя, който те освобождава от страховете, от съмненията и че това е пътя да намираш приятели, което може би е най-ценното и най-трудното. Че това е пътя на споделянето не само на грижата, но споделянето и на радостта. Нека си пожелаем един успешен форум и едно общуване, неформално, като свободни, творчески и активни личности. И един от инициаторите, който с удоволствие представям, Светлана Нанчева. Здравейте, казвам се Светлана Нанчева. Много се радвам да ви видя всички. Аз не обичам да стоя на сцената, обичам да стоя сред хората, затова застанах така близо до вас. И затова с нощи преподредихме цялата тази зала, за да можем да се виждаме по-добре и да сме по-близо. Аз съм част от Сдружение Професионален форум за образованието, което организира този проект и този форум. Няма да говоря много, ще кажа само 3 изречения. Преди много години
с Юриан Джекърски и други хора, ние искахме да променим образованието и да направим училището по-различно. И създадахме едно училище, в което искахме всички хора, учители и ученици, да имат добри взаимоотношения и до голяма степен успяхме. За съжаление, това училище вече го няма, но нашето желание си остана да работим за това отношенията между хората да са по-добри, да са по-човешки. И това е нашата кауза на нашето сдружение и на нас като хора. Сега ще чуете едни много интересни разкази и истории. Ще видите едни хора, които всеки по-своему, по различен начин помага на другите и работи в полза на обществото. Надявам се, че това ще ви вдъхнови за нови идеи и вас и ще ви замисли върху това как светът около нас да бъде по-добър. Благодаря.